Тук нарочно спираме. Преди малко, те там иска да мина на втора, пък се включиха на свободна. Еми ще цъкаш по-хубаво нагоре. Мълче! Много силно риташ. Ти да не бидеш на трета. Как минава? Като Цвет не минава през свободната. И лекичко само е пипни. Ама има един момент, в който такъв не мога да натисна и като натисна, и такъв директно отива на втора. Я мръдни с кръка. Сери си там. Аз ще го събориш, бе. Няма. Дай малко напред. Да? Не мога, че ти паднем. Ще го направиш. Ано 2-3 газ. Хора, мора. Тръгваме оттам, първа, втора, тук спираме. Той е решил да прави нещо друго. Не е добра тази интродукция от моя страна, затова смятам да замълча. Защото много глупости се изговориха през годините. Браво, клюнче. Смело захождане в завоя. Не само с волана, а и с тяло. Малко с прегърбен ръчете, сега да се видиш на този кадър. Трябва да изпъваш кръста такъв. Защото не е добре така. Съсредоточен поглед. Добре, харесва ми. Захождаш правилно. Много близо минаваш до гумите в ръчете. Много близо минаваш до гумите, Бошка!